Извънредна среща в Министерския съвет за цените на тока. Синдикати и работодатели са при премиера Бойко Борисов, за да обсъдят темата. Сега оттам с повече информация включваме Цветелина Катанска. Добър ден! Добър ден! Преди броени минути приключи срещата, на която освен представители на работодателските организации и синдикатите, присъства също така и енергийния министър Теменужка Петкова. Повод за срещата е ново повишаване на цените на тока за бизнеса от началото на април. Въпреки че в момента цените са се укротили на държавната борса, това все още е проблем. От бизнеса сигнализирали, че след като от 1 юни отпадне таксата за износ на електроенергия, цената на тока може да се повиши с 10 лева за бизнеса, а на практика това означава, че ще се повишат и цените на стоките и услугите. Пред нас, преди броени минути, говори и председателят на Енергийната комисия към парламента Валентин Николов, който обясни, че действително проблема съществува, но ще бъдат направени всички възможни мерки, за да не се стигне до там. От Народното събрание в момента разглеждат за второ четене законопроект за промяна на закона за енергетиката, като ще извадят на свободния пазар и малките възобновяеми енергийни източници, така че да има повече ток и да не се стигне до увеличение. От бизнеса от своя страна са настояли също така, след като отпада таксата за износ, да отпадне и таксата за внос, за да може и българските компании да купуват по-евтина електроенергия. От синдикатите уведомиха, че основното нещо, заради което днес са присъствали, е тежкото състояние на държавната ТЕЦ Марица Изток 2. Дружеството е заплашено от фалит. Получили са уверение, че до Великден Европейската комисия ще успее да вземе решение и по този казус, като България се надява Брюксел да се съгласи да бъде подпомогната централата чрез увеличение на нейния капитал. Ние оставаме тук, за да проследим какво ще каже и пред камерата ни енергийния министър Теменужка Петкова. Благодаря ти и останалите теми до този час.